Слави Трифонов променя закона заради любимата си депутатка, която лъсна с голи снимки от някакъв креват. Това е истина. Днес се прие от правната комисия, че всеки, който поства във Фейсбук или в социални мрежи нещо лично за някого другиго, е престъпник и може да влезе в затвора. Тоест, ако вие ме честитите рождения ден на стената или ако качите снимка, на която сте 20 човека на рожден ден и не сте питали всеки един за разрешение, вие сте престъпник. Ние променяме, мене ме е срам, че ние променяме наказателния кодекс, заради това, че господин Слави Трифонов не може да контролира снимките на народни представители от неговата политическа партия, къде излизат по какви легла и така нататък. Това за мен е недопустимо. Направо ме е срам. Благодаря ви. Ние сме против, да знаете. На пръв поглед е противоконституционен законопроект, отделно е сериозен удар по свободата на словото. Вие на практика искате да забраните въобще социалните мрежи да се говори за интимен, за личен живот, за семейно положение, за здравословно състояние, както и в печатните издания. Започвам тук по текста. Първо ще се изисква съгласие. Не е ясно как във всеки конкретен случай ще се доказва това съгласие, устно или писмено, ще бъде за печатните издания, за електронните. Виждам, че сте сложили наказание от 1 до 6 години. Това от една страна подсказва, че няма да може да се налага пробация, защото има минимална долна граница. От друга страна казва, че ще се използва специални разузнавателни средства. Това да се използва СРС срещу печатни издания, за да се прецени дали ще излизат наяве някакви подробности от личния живот на някого, на мен ми напомня на съвсем друга система, която противоречи на демокрацията. Това е противоречие с всякакви международни норми. Не знам, защото СРС-то се използва обикновено преди извършване на престъплението, много трудно след това, за да се установяват някакви последващи факти. Отделно от това, в алинея 2 вие сте записали, че под информация за личния живот се разбират данни за личните отношения, семейни отношения, интимни отношения, здравословно състояние. Какво тогава означава, изпуснали сте финансовото състояние, трудовата заетост? Ако в някоя печатна медия излезе, че някой вече е разорен и няма никакви пари, или пък, че е направил някаква сделка и е спечелил много пари, това не му ли е в личния живот? Или ако излезе, че е уволнен, а той всъщност не е, или че е дисциплинарно наказан, или така нататък. Тук има сериозни пропуски. Освен това, ако давам ви пример само как може да попаднете под съставите на това, което се е изобретено в този законопроект. Ако аз честитя рождения ден на някой по Фейсбук, на стената му, това означава ли, че аз разпространявам от личния му живот факти и ще попадна в този състав? Ако честитя на някого, че има новородено дете, какво правим с некролозите? Когато